Работа за 440 души от Врачанско предлагат фирмите в региона. Местата са обявени в бюрото по труда, като част от тях остават незаети понякога с месеци. Причината – липса на подходящи кадри сред регистрираните безработни. Изключително много заявки имаме от работодателите и пресрещите, които постоянно ежедневно правиме. Наистина сме затруднени да намираме подходящите хора, имайки предвид и образованието, опита на тези, които се регистрират при нас, така че действително е трудно. Един от работодателите, засегнати от кадровия проблем, е Димитър Димитров, собственик на сладкарски цех, в който самия той работи наравно с служителите си. Няма кой, няма кадри за нашата за нашето производство, сладкарството, което е, нито има училище, което да подготви някакви кадри, нито има желаещи кандидати да работят това нещо, защото професията е доста специфична. Тя трябва да има обучение. Курсовете за преквалификация на безработни са добра възможност да бъдат осигурени необходимите кадри. Често обаче тези хора не са заинтересовани да започнат работа по новата си професия. Те въобще не се явяват като кадри, подготвени в сектора, да се явят или да имат някакво задължение, като са преквалифицирани по тази програма, минали преподготовка, да имат ангажимент, да потърсят работа и да имат някаква отговорност към това нещо, което са изконсумирали за времето като средства. Те са абсолютно безотговорни. Тези, които по-активно се търсят работа, се оказват хора, които вече са заети, но желаят да я сменят заради по-високо възнаграждение или по-добри условия на труд. Например, голяма търговска верига, която ще отвори обект във Враца през пролета, е обявила 70 работни места за продавач-консултант. Около 1200 са подадените автобиографии на кандидати. Въпреки това има проблем. Проблема е, че се търсят повече мъже, а голям част от CV-тата, които има при тях, са от жени и по-голямата част от тях са работещи в Ботевград, в Мездра. Така че има желание от тяхна страна да започнат и да се върнат във Враца. Практиката сочи, че именно размерът на обявеното възнаграждение и допълнителните социални придобивки, давани от работодателите, са мотивиращият фактор да бъдат намерени подходящите кадри за вакантните позиции. Затова експертите са категорични. Наистина не се осъзнае, че на тези хора, които работят, да трябва да им се дават и неподобаващи заплати, много трудно ще се намерят кадри.